Перник. И съм ученичка. През свободното си време обичам да се занимавам с уличен фитнес. Чувствам се щастлива, чувствам се жива, чувствам се себе си, когато знам, че ми предстоят тренировки. Чувствам се много щастлива, сякаш винаги съм била част от голямото семейство на Титан. Искам този сън да продължи колкото се може по-дълго.